С известния наш социолог и юрист професор Ива Христов е по-интересно да се говори и интересно да се говори за геополитика. Но при днешното му гостуване във въпросите му се падна да поговори и за поредния гърш на българската политика, защото не можем да подминем ставащото в държавата, но пък можем да го поставим с това ставащо в толкова тревожния и разлюлян геополитически контекст. Здравейте, професор Христов. То стана малко като в анекдота за шведския и съветския филм. Ако можем да сравним така българската политика с геополитика, в която вие познавате доста добре. Какъв е вашия анализ на това, което става в момента? Ето сега нови факти и прибави професор Радулов в разговора. Изобщо, колко предсказуемо беше всичко колкото това? Колкото и да звучи нескромно от моя страна, това е проверимо. Аз казах още преди една година, че ние влизаме в италиански сценарий. Къси правителства, политически кризи, истерия и истеризиране на обществено-политическата среда и, на съжаление, моите думи се потвърдиха. Това беше точно преди една година. Мисля, че така ще продължим и за напред. Най-хубавото тепърво предстои. Така че, от друга страна, това беше абсолютно хроника на предизвестена смърт. Това беше повече от ясно. Беше ясно, че когато съберете орел, рак и щука, ще се получи рано или късно това. Както се казва, въпросът не беше дали е кога и при какви обстоятелства. Сега обстоятелствата ги виждаме напълно. Но ако копнем малко по-надълбоко, нищо от това не ме изненада, поради простата причина, че България няма структурни предпоставки за реална политика. Ние нямаме политически партии, нямаме реален политически живот. Битката за власт, това не е политика, това са съвършено различни неща. Да, политиката е свързана с властта, но българското общество не е дозряло до политиката като самостоятелна сфера на социална дейност. Това са нещо съвършено различно. Това е имитация, както всичко останало в България. А дали изобщо някога ще дозрее? Защото като че ли в тая област процесите са деградивни, а не градивни, не конструктивни. Точно така. Първо, никой не е казал, че сме абонирани за светло бъдеще и за такъв тип социални процеси. Има общества, които чудесно си живеят, по-голямата част от света, между другото, си живее без политика. Така че, смисъл, има властови сблъсъци, ако трябва дори се ликвидират квазиполитически противници, но това съвсем не следва, че това е политика. Сега е съвършено ясно, че българското ляво, дясно и център са имитации и етикети без съдържание. Те не кореспондират с никакви социални групи, които те да представляват. И затова личностните дрязги, вуждиските амбиции, клиентелистските намерения, овладяването на държавната власт като основното средство за обогатяване на партизаните. Между другото, това нещо, ако отворите литературата, е ежедневието и на княжество и на царство България като политика, така че населението с огромен дъх на облегчение е приело, да речем, 19-то майския преврат 34-та година. Сега, ако видите какви са реакциите на населението към това, което се случва в момента, в така какви наречените... Какви са вашите наблюдения? Какво показват? Ами аз, по принцип, от близо една година не съм се изключил от така наречените социални мрежи и извършвам пълен процес на детоксикация на съзнанието си, слава Богу. Но все пак виждам... Социологията ви е от директни срещи с хората. Да, и все пак и от това, което виждам, огромна част от хората казват, ако могат да се забранят политическите партии. Най-голямото зло са политическите партии. Ако може да има само една политическа партия, която да милее за цялата страна. Това ясно показва, че българите всъщност въобще не разбират предназначението на политическите партии, предназначението на политиката, на парламентаризма и на всичко останало. Не ги виня, защото те действително... Нито пък виждат връзката между себе си и тези, които са в парламента. Не. Защото те са представител на извадка на обществото. Както виждате, българският псевдополитически процес се движи по една много проста, елементарна механизъм. Той се изразява в следното. Да изберем следващите спасители, които ще ни спасят от предишните спасители, които ни избрахме, за да ни спасат от предишните спасители. Това показва, че липсата на въобще не е... Вчера обаче направи впечатление, че доста беше мащабен протест в центъра на София. Много спонтанен, въпреки че Костадин Костадинов твърди, че е бил платен от разни посолства и че имало какво беше кирки и рязани тръби. Да. Като че ли от години не сме виждали протест в защита на правителство, а не срещу правителство? Сега не искам да влизам в подробности. Аз не съм фен на сегашното правителство, веднага да ви кажа, за да разсея всякакви заблуди. Поради простата причина, че това така наречено правителство не направи нищо от това, което поне заяви като заявки преди 6 месеца. Всеки, който разбира малко от парламентарна технология, да речем, дори при тези минимални възможности, които има, знаеше много добре, че той имаше възможност, да речем, да се намеси сериозно в така реформирането на съдебната власт на Идиодока с тия етикети.
Те се засилиха да правят неща, които знаеха предварително, че няма да минат. Едва ли не конституционни промени, за да лишим главния прокурор от неговите правомощия. Като всеки среднограмотен студент от по право от трети курс мога да ви каже, че ако промените три текста в наказателно-процесуалния кодекс и още два в закона на съдебната власт, може да го лишите от цялата му власт. Да, поне няколко юристи в това студио са казвали какъв е механизмът. Да, очевидно, че целта е била съвършено различна и тя е била общо да овладеем структурите, т.е. от тези наши да ги даде на сегашните наши. Еми, може би пък някой е дърпал ръчната спирачка, нали, както сега твърдят от Продължаваме промяната за бившите си с партньори от Има такъв народ. Че имат широка публика и деца, които предполагам също гледат тази телевизия, щях да кажа, че оправданието като някой част е на тялото, всеки си го има. Добре, а виждате ли в този конфликт, който се разрази, на втори план някакъв друг сблъсък? Кой с кого воюва? Дали има и някаква битка на ценности, на възгледи за картината на света? Спомням си, че при предишното гостуване бяхте казали, че в момента и глобалната битка е за това каква ще бъде картината на света. Не, тази битка в България не се прожектира и не се проектира. Ние сме провинциална, така се каже, провинциален ъгъл, в който се проектират само сенките, като в прочутат Платонова пещера, сенките на реалните идеи. Това, което се случва тук, е много просто и ясно. Има една клиентела, една групировка, която се структурира в рамките на тези 30 години, която е свързана с предишните тайни служби, с всичките видове структури, които така или иначе структурира българската политическа и икономическа власт за последните 30 години. Съответно, това беше оне пасианс, който беше нареден още от времето на Луканов и бяха назначени леви, десни и центристски партии и този маскарад продължаваше вече 30 години. ГЕРБ беше апотеоза на всичко това. Сега дойдоха едни други хора, които биографично пак са свързани. Голяма част от тези са дечица на бившата номенклатура, поушколовани, поустросвани на Запад и така нататък и разбира се свързани вече с друг геополитически център. Ще го кажа директно така. На нашите геополитически господари и омръзна шикалкавянето на представящите се за евроатлантици предишен елит и решиха да го подминат с директен друг такъв. По-верен, по-предсказуем и по-лесно изпълняващи поръчки от всякакъв характер. И сега това е битката между един и други елит. Затова междуто населението, отвъд всичките нали, критики, които казахме, усеща, че това не е негова борба. Стои на страни. Започнахме, както се казва, да разполагаме тая българска политическа криза в геополитическия контекст. Това зацикляне политическо, очертаващите се нови избори след месеци, което ще блокира всякакви други процеси в държавата, дето се казва, ще се борим само за хляба и за ракията на масата. Какви допълнителни загуби и щети би нанесло на държавата? Огромни. България е в прифронтовата полоса на сблъсъка между Съединените щати и Русия. За сега шахматната партия се разиграва на дъската Украина. Но въобще няма гаранции, че те няма да почне да се разиграе още някои дъски. Почти и ние. Ние сме много важно място от гледна точка на геостратегията. Казвам като място. Само да вмъкна тук, че вчера Володимир Зеленски е казал, че териториалните така апетити на Путин всъщност не се затварят само в Украина, ами са от Варшава до София. Сега той може да си го е казал с така негова пропагандна цел, но е възможно и да е така. Ами, това е едно от малкото места, в които съм съгласен с Зеленски. Това наистина е така. И тук не става въпрос за щения, за лични мерации, става въпрос за жестока геополитическа битка. И тази геополитическа битка, разбира се, се разиграва на терена на Европа, която се явява големия губещ от цялата тази история. Сблъсъка, разбира се, между Щатите и Русия. И както гледам, сегашния американски елит, който е изключително компетентен в кавички, не му стига проблемите с руската мечка и реши да дърпа китайския тигър за опашката. Резултатът ще се види още тази есен. А за какво е този сблъсък? За световна доминация, господство? В някакъв смисъл, да. Значи, това е опит да се ревизира след падането на Съветския съюз, ред преди 30 години. Щатите смятаха, че те вече са установили еднополисно господство върху целия свят. Било директно, било чрез клиентела. Но в един момент се оказа, имаше разпределение на ролите, те се изразяваха в следното. Китай ще бъде световната фабрика, разбирате, ще произвежда стоки с ниска и средна добавена стойност.
Тук ще има, разбира се, Русия ще играе ролята на суровинен придатък до пълното изчерпване. За тази цел се акцентираше върху продажния руски лит във всичките му измерения. И не на последно място, всичките останали части на света ще бяха подложени, така се каже, в някаква иерархия в това отношение. Сега имаме ревизия на този опит за ревизия. Не случайно в американската стратегическа доктрина Русия и Китай са наречени ревизионистите. Те използват такава дума.